има нужда да усъвършенства Геджев малко повече своите боксови умения. Виждате колко добре стъпва с краката си, колко добре координиране в стойка Жена Нока. И това, което предполагах, подозирах е, че той е причината този бой да продължава да бъде, да преобладава бойните действия от стойка. Много енергия, много сили хвърлиха и двамата в предишните два рунда. Нечовешко е това. В такава интензивна бойна обстановка двамата да се състезават. Вече два рунда по 5 минути. И при една твърде кратка почивка минутата минава едва ли не като един миг. Едно мигване на очите. Минутата почивка. Ех, как не успява Любо да хване добре своя съперник, да го повали на земята. Този път е ни невероятни крошета. И сега може би възможност е и пак въжетата в помощ на французина. Няма да успее да го свали на земята. Добре използва той въжетата, така че да не падне. Ето, че се обърна. Ех, колко пъти съм виждал Геджев, нашия шампион, да извоюва успехи само благодарение на своята чудесна техника в партер, когато двамата са на земята. Защо не успява тук да наложи своята воля? Независимо от това, че до сега матчът върви равностойно, ми се струва, че от тук нататък Любомир Геджев, ако иска да запази мястото си, разбира се, ако спечели световната титла, защото ми се струва, че това е възможно, от този рунд всъщност зависи всичко, ако съдиите са предпочели французина в предишния рунд, тогава трябва да обърне повече внимание на своите боксови умения, на своята боксова техника. И смятам, че той съвсем целесъобразно е избрал за свой тренер Борислава Поеджиев. Ау, една чудесна атака и двата удара попаднаха точно. Това има и своят ефект, сигурен съм. Още една такава атака и нашият боец е световен шампион. Много точна атака. Може би се подмами Жан Ленок. Не очакваше, че Любомир Геджев ще реагира толкова мълниеносно с една контратака от ляво-дясно круше. Посяганията с лоу-кика у Любо са колебливи на земята. Да видим кой ще има сега предимство от тази ситуация. Сега трябва на всяка цена да предприеме нещо. Той трябва да спечели доверието на съдиите, които да не се притесняват да дадат победата на него. Но сега не му остава нищо друго, освен да бъде пасивен. А, това беше един добър захват. Ето, не случайно и публиката бе така развълнувано. Но не остана време. Мисля си, че именно това беше стойката, положението, от което Геджев би могъл да извоюва по-убедителна победа
Макар че и сега не съм сигурен, мисля си, че ще му бъде вдигната ръката все пак. Всичко премина много равностойно. Треньорът на французина, Жан Ленок, самия той не е убеден доколко добре се е представил неговия възпитаник. Мисля си, че самия Жан Ленок не е особено убеден в своите успешни усилия. Един равностоен матч. Със сигурност трябва да има реванш. Предполагам, че и двамата ще пожелаят това. И дано той да бъде в България. Все пак с напрежение, както публиката, така и ние искаме да чуем официалния резултат. Любомир Гаджев е шампион на версията WFC. Световен шампион, самия той иска да благодари на своя съперник, който се оказа доста коселив орех. Поред мен е едно справедливо решение. Мисля си, че и самия Любомир Гаджев, световният шампион, вече споделя това мнение, че този матч е бил равностоен. Най-добре би било, ако и на двамата вдигнат ръцете. Все пак нека чуем какво ще ни каже. Благодаря на всички за подкрепата. Моля за аплодисменти на моя опонент Жан Франсуа Ленок. Жан, thank you, man. Thank you. Ленок, what do you think about this fight? Кратко, но много красноречиво изказване на Любомир Геджев. Мисля си, че Жан Ленок не е особено щастлив от това решение. Той със сигурност ще пожелае реванш. Ето, не случайно, веднага първото изречение беше, че ще има следващ път, следващ матч, реванш. С това завърши днешната порция от вечерта на бойните изкуства, състояла се в зимният дворец в София. Драги зрители, надявам се, че ви харесва. Ще очакваме с нетърпение второто действие. За вас коментира Камен Петров. Благодаря ви за компанията. The World Free Fight Challenge No. 6 has official...